Това е 17-годишният икар, който излиза на манежа за пореден Тодоров ден. Съдбата на расовия жребец е подходяща за сценарий на филм. Защото докато е млад и буен кон, икар е живял в пряк на файтон, превозващ туристи в най-големия летен курорт Слънчев бряг. Докато ценители не виждат в него качества на състезателен кон-скачач. Той има вътре в него, в самата порода е чистокръвно смесено, пък чистокръвно са малко по-бързи. А иначе е просто кон, не темпераментен, буен кон, спокоен кон. И икар се превръща в учебен и състезателен кон, който печели куп награди. Днес за източно-българската порода екземпляр се грижат ветеринари, екип, който го оседлава и подготвя за състезания, който го сресва, къпе и чисти. А от няколко месеца новият му ездач е 16-годишната Деница. Той е много спокоен, много импулсивен, като разбере, че трябва да скача. Знае какво трябва да направи. Понякога има моменти, в които просто се отпуска, но е много добър като цяло. Деница разказва, че най-важен е синхронът между ездачът и коня, взаимоусещането и търпението. 16-годишното момиче добре е усвоила усетът си по поведението на конете. Когато конете се нервят, те почват да свиват се ушите първо и почват да ритат, да се дърпат. И когато станат някакви такива неща, предимно като има разни нови неща по манежа, билото, борчета или препятствия, и първото, което правим е да ги спрем до тях, да ги подушат, да разберат какво са. Помилваме ги и след това те се успокояват се. За ценителите на коне, празникът по Тодоров ден е не просто традиция, а част от историята на България, част от историята с безценния тотем при прабългарите и част от преглед на конницата на българската войска в миналото. След този преглед, който е бил достатъчно строг, значи там често се е ползвало наказание смърт за този, който не е бил изряден, но тези, които после останат, са били непобедими. И затова значението на Тодоров ден за България би трябвало да го изведем извън извън християнския празник. Той е бил съществен елемент от това в момента да сме на тази земя. Цената на един състезателен кон далеч не се определя само от родословието и породата. Законната база обаче, опитният икар, един от най-добрите учебни коне в Бургас и вече е безценен.